Ето ни отново във втората част на предаването Извън шаблона. Продължаваме разговора с доктор Константин Георгиев Калки за презастрояването в София. За да... Така, стигнахме до корупцията. Ами ние, да, стигнахме до корупцията. То е ясно, тя тръгва от най-отгоре, естествено. Стига някъде до Общинския съвет, където... Знаеш ли колко е едно вдигане на ръка на Общински съветник? Колко струва? Колко му се плаща? Няма представа. Преди 10-ти години, ми го каза един общински съветник, зависимост от сделката, за която ставаше дума. Как да го кажем това нещо? Как да го кажем? Да го докажем. А не, то няма доказателство. Той няма да ми го... естествено, няма как да бъде доказано, освен чрез методите на НСБОП или там органите, които отговарят, които могат да ги проследяват или да правят различни постановки. Но вие имотите, да видят какво състояние имат имот, откъде имат тези доходи и така нататък. Но когато се гласува определен небостъргач, вие знаете, че то просто не се гласува така. Имаше тогава още преди 10 години една партия, която гласуваше съвсем единно, много ясно, целенасочено, с точно определени подплатени неща. В общинските съвети се гласува така. Имаше общински съветници няколко от 62-ма примерно, които беха бели птички, даваха разумни аргументи и казваха, това не може да се случи. Защото е абсурдно просто да се построи небостъргач, например, на булевард България, където сега задръстването тръгва от НДК до околовръстното. Представете си още един там, който беше спрян. Слава Богу, благодарение на някои такива разумни човека. Аз няма да забравя, между другото, един случай, пак вмятам. Моите родители живееха в Борово, в един блок, който е висок 20 етажа. Запали се едно дърво до блока. От някакви там, които си играли деца или може би някакви други. Както и да е, запали се пожарната, не можа да достъпи до дървото, което е до блока, и с кофи вода си предаваха кофи на 200 метра разстояние. Гражданите се включиха включително. Представете ли си запали един такъв блок? Имаше на времето един филм Ад под небето. Знам го, да. Е, небостъргач се запали, отгоре имаше резервуар. Стив Маккуин, да. Точно така, да. Значи, представете си сега по тия малки улички в Борово, който беше един прекрасен квартал на времето, не може да се пристъпи. Да не говорим, че унищожиха имотописите, едно прекрасно спортно съоръжение, което, да речем, беше малко шумно, но можеше да бъде трансформирано в стадион в нещо друг друго, начин. Да, пак спортно. Да. Не функционира. Не функционира, да. То отново е продадено на частни инвеститори. То се занамарява, защото всеки хора влизат там. Да. Не се използва, т.е. за това, което трябва подръжка, да... Няма подръжка. Няма подръжка. Хладилника имаше спортна зала, продадоха за склад на фирма, разбира се. И в тези сделки има много корупция. То е ясно. Така че тя корупцията тръгва отгоре и общо взето някъде стига до Общинския съвет, където се взимат решенията за всички тези неща. И разбира се, когато се обсъжда плана в Народното събрание. Там аргументи, понеже се явиха много неправителствени организации, много архитекти компетентни, които имаха сериозни аргументи. Това въобще не повлия на промяната на плана в посока унищожете града. Това беше директната посока. Добре, кое значи, е продължаването на София? Значи продължаването на промяната на унищожението на града продължава. Така да го кажем. Да го кажем така. Кое има интерес? Ами, имат интерес тези, които взимат подкуп от инвеститорите. Защото един инвеститор иска от една сграда да спечели колкото се може повече милиона. Тоест на ето такова място да направи колкото се може повече. А има ли според теб, нали, някои говорят и излизат и в имоти, такова, че има пране на пари? Парите си скарани от нещо друго, може би било от някакъв прах, от кристали, нещо друго и за да се легализират тези пари, строи се сграда, продава се често и почтено само с фактура и документи ДДС. Както казахте вие, повечето от инвеститорите не са от София, тях не ги интересува въобще този град. Не, става дума за това строителство, което е бърното строителство, не е ли и част от него свързано с прането на пари? Най-вероятно да. Най-вероятно да. Да се докажат пари, които са изкарани от другаде. Да. Ето, аз съм построил тези сгради, продал съм това на толкова, на такава цена, толкова евро на квадратен метър и така нататък. Това, което
виждаш, което си разговаряш с хората покрай теб, все пак доволни ли са гражданите на София от живота тук и какво искат да се промени в тази посока? Защото аз не съм виждал някой чак толкова да се оплаква. Има хора, наистина, за които е кауза, значи, е кауза това нещо. Но... Първо трябва да разделиме гражданите на София. Съжалявам, че го кажа, но трябва да го направим. Има коренно население на този град. Както казах, хора, които са отрасли тук. Които са родени тук и са отрасли тук. И такива, които си търсят щастието. Няма нищо лошо в това. Няма нищо лошо. Просто в България няма политика за София и останалата част, която би трябвало да се развие. Варна също унищожена, Пловдив е унищожен. И морската градина се превръща в елитен строителен квартал. Най-хубавата, най-голямата морска градина на Балканския полуостров. Е, за другите градове ситуацията е подобна. Едно от малкото щастливи неща беше, че в пандемията хората, част от хората, осъзнаха, че колко е хубаво да се живее в къща някъде извън големия град, където е малка опасността да се заразиш, малка е опасността земетресение да ти срине къща, както знаете, че София е една от сериозните земетресни зони. Да. Видяхте в Турция какво се случи, какви бяха гледките оттам, си спомняте, от едни малки, но презастроени градове, направени от картонени тухли, така в кавички да го кажем, каквито се правят и тук. Нали се сещате, че тук едва ли има сграда, която да е 9 по скалата на Рихтер? Аз не вярвам да има която такава. Малко сгради отговарят, говорил съм с архитекти на сеизмичните изисквания на София, малко. Да. Особено тези строени 90-те години, да. Началото на до 2005-2006 малко от сградите. Ама мислите ли, че сегашните сгради ще отговарят на това, начина по който се строи? Това означава, че ако стане някакъв трус, какво ще стане в София? Първо ще се срине всичко, второ няма да може да дойде помощ, ще загинат допълнително много хора и така. Но то сега не може да дойде помощ, пак както пак споменах, не може. Линейка не може да дойде, пожарна не може да дойде, полиция не може да дойде. Ето в нашия квартал, примерно, нали, говорим за инфраструктура. Построиха един квартал, който беше определен примерно за... Кръстова вада. Да, пак го казвам. Нормално да живеят 10 000 човека. Построиха един квартал за 200 000 човека. Без канализация, без всякакъв вид инфраструктура. Социална и инженерна. Без църква, без училище, без детска градина. Сега пуснаха детската градина тази. Но тя не стига, естествено, както разбира се детските градини в София, които са един от основните показатели за това, че казвам аз, тук повече от 1 милион не могат да живеят. Ей, какво се сега? Друг въпрос. Кажете ми, защо в един проблемен град, очевидно супер проблемен град, хората с коли, които не си плащат данъците в този град, трябва да имат равни права, с тези коли, които си плащат данъците в този град. А защо ще трябва да се държи толкова много на това да се хората да се превозят с коли? Градският транспорт също е вариант, да, който не е... Това е едно решение. Само да взема някаква дума по това нещо. Виждате, в София непрекъсто сменят тарифите и начина на ползване на градския транспорт. Различни схеми за билети, за комбинирани пътувани и друго, което води до нова електроника, нова организация, нов софтуер и нови пари. Най-нормалното нещо, аз съм извадил тук, кои градове в Европа и по света, големи градове, в Холандия, Амстердам, други, нямат градския транспорт е безплатен. И такъв трябва да бъде. Даже проблема там се получава, че градския транспорт се претоварва. За много хора в България градския транспорт е безплатен, това... защото не си дупчат билет. Не, остави, че е безплатен. Обидно е децата да плащат някакви такси за карти, докато има хора, които са рано пенсионирани, те са голямо мнозинство, тези хора са с най-безплатните билети. Е, 40 и няколко години пенсионери, за които не плащат за градския транспорт. Но моята идея е, и това искам да се обърна към Коцето Калки, би ли трябвало, вече сега ти казваш, че трябва да се прерови всичко, да се намери корупцията, това да се опише, да влезе, ако трябва децата в училище да се запознаят колко унищожи България, колко унищожи градовете, децата трябва да го знаят, за да ги мразят тези хора, за да се възпитават за бъдеще. Но... Не само да ги мразят, но трябва да има и справедливост някаква. Трябва, точно нали? Така е. Живееме все точно, пак. Точно така е. Смисъла на думата демокрация, която за мен е по принцип е безсмислена дума, ще обясня допълнително защо, ако трябва. Но ако влагаме някакъв позитивен смисъл в тази дума, е да има някаква справедливост и качество на живот. Нещо, което го няма. Тоест, тези хора трябва да понесат своето наказание за това,
което са направили с живота на бъдещите поколения. Точно така. И те си извърши големи злини и такива злини. Това е страхотно криминално престъпление. На толкова хора да им увредиш, това каса и човешки животи с непристигането на бърза помощ. Аз ти казах случая на загинали мои съседи в Исток, когато започна една фирма да строи там. И това би трябвало абсолютно да има книга, всеки да знае, да може да провери, както има агентите на Държавна сигурност, така да има и престъпниците на съвременна България, не строителите, а грабителите на съвременна България, трябва да се издаде такава книга. И, извинявайте, ще преведа тези думи, не трябва да се говори, знам от себе за на отломки демокрации, напишат техни имена и на отломките на демокрацията, която те унищожиха, трябва да напишат имената на хората, които са унищожили началото на българската демокрация с тези кражби. Може ли да отворя само скоби за думата демокрация? Казвай. Знаеш, тя е възникнала в древна Гърция. Демос и кратос. Точно така. Тоест демос, народът. Когато е решил народът да управлява, според мене, веднага се явили трима хитри човека, които са казали: страхотна идея, обаче ние ще го направим вместо вас. Ще ви представляваме. Никога не е съществувало демокрация, т.е. управление на народа. От зараждането на тази думичка. До сега винаги е имало 3-4 хитри пичове, които управляват вместо народа. И затова сме именно на това положение. Мислиш, че в България някога е управлявал народът? Кажи ми. Коце, ти употреби една дума, извинявай, иначе ние вместо демокрация имаме приятели корелация. Това е в България, нали? Това не е бръсна дума. Това е вероятната дума. И така нататък, това е казана тази дума от премиер и може би нашето общество. Може би някъде в държави като Швейцария, където има референдуми и където всяко село решава само за себе си, там горе-долу се доближават до някакво такова понятие управление на народа или демокрация. Те последните им референдуми бяха с какви минарета да бъдат джамиите, така че и там демокрацията леко се промени. Но когато говорим за презастрояване, си мисля, че трябва да има право на референдуми всеки квартал. Лондон... Тоест, кръстова вада, нека решава сама за себе си, тук ще се строи или не. Събира се квартала, заедно с кмета, и решават. Нашия квартал няма да се строи. А кмета, ако е примерно завършил висша партийна школа или някаква филология, нали, заедно с него, ако се съберете да решавате, той ще бъде и компетентен този кмет. Или разчиташ, че си има експерти, ще може да избере добри експерти. Ние просто при всяка промяна на плана трябва да има гласуване. Това е за мене така, истинския референдум. Така. И който... един 100-годишен мораториум, който направиха англичаните за Лондон за строителството. Един не в студентски град имаше жертви, загина студентът по медицина Стоян Балтов, направиха мораториум, отмениха го след 2 години и нещо и веднага изникнаха сгради на 3 метра. На 3 метра от общежитието. По принцип най-известният европейски архитект е Ричард Тингланд. Аз съм се срещал с него в България. Той е ландшафтен архитект, проектирала рибарско селище. Средата, която той е направил, уникалното взаимодействие на отделните къщи, това му носи световния приз. А всъщност това най-важното при нас е строят изгради, които са с различна архитектура, които създават една грозна картина, освен през застрояването. И още... Кажем и за градската среда всъщност. Не, да, точно това иска... За това тръгваме явно иска да говорим. За градската среда и... Известният експеримент на Джон Калхун, който се нарича Мишия рай. Той създава в пространство, малко по-малко от метър и половина на метър и половина, един Мишия рай, където осигурява светлина, топлина, храна, вода, всичко, за да се развият мишките, като им прави специални апартаменти. Отначало мишта популация нараства, разбира се, по геометрична прогресия. Ето го Мишия рай. И мишта популация нараства по геометрична прогресия, но след това се показват редица аномалии. Първото нещо се появяват алфа-машкари мишки, които в апартаментите си затварят десетки до 40 женски мишки, а за другите мишки няма полови партньори. Мишките почват да се самонараняват, престават да се хранят, да се грижат за малките и се разпада самия социум. При създадени всички условия. Нека да се върнем и към глобализма. Не считаш ли, че в един голям и запушен град, ако се спре топлоподаването, водоподаването, канализацията, сметопочистването, не може да се постигне това на глобалистите, веднага да има лумпен пролетариат, полезни идиоти и революция.
Всъщност те ни събират в големи градове с цел да не се размножаваме и да бъдем лесно контролирани. Със сигурност е по-лесно да те контролират в големия град. Да, естествено, камери на всяка, на всеки его и така нататък. А не, ти спират услугите и те контролират. Само да спрат водата. За един ден какво ще стане? Mm-hmm. Правени са в големи градове в Италия, в Неапол имаше стачки, мафията ги правеше на фирмите на сметопочистването, които бяха техните фирми. Mm-hmm. И абсолютно може да бъде разрушено човешкото общество и то е силно управляемо и силно зависимо от някакви фактори. Ако живееш на село, в някаква къща може да си складираш бокулка, може да напалиш дърва, може да направиш нещо. Но тук ти зависиш и от магазина, ти не произвеждаш нищо, ти си на хранилка. Трябва да отидеш до хипермаркета, да си купиш храна и всичко. Точно ти зависиш от глобалистите в големите градове. И всъщност тези кражби и тази корупция, аз мисля, че те се гледат добре отгоре. И колкото по-зле, толкова по-добре. Ще цитирам широките социалисти преди 100 години, какво са говорили за ситуацията. Да, за революционната ситуация. Исках да вметна тук само, че едно от изследванията е, че окрупняването на градовете, създаването на мегаполиси, увеличава глобалното затопляне със сигурност. Защото има си определени фактори, които действат в тази посока. Абе, аз бих поспорил с теб, но няма смисъл в тази тема, защото един блок, който има 160 апартамента и живеят 160 семейства, то вече и семейства няма, излъчва по-малко от 160 къщи, ако хората живеят в къщи, но самия град създава вредна среда. Има такива ловци на духа, описана тази среда, на другаде, създават се хулигански мафии, всякакви такива други отклонения, защото човека не е направен като социално животно да живее в такива мегаполиси. И един от критиците на модела за мишките казва, че всъщност прекалената социализация е виновна за тези аномалии, които са се получили при мишките. Така че човекът трябва да има някакво нормално разстояние от другия човек, хем да е близко, хем да е и далече от него. Каза разстояние, аз ще спомена, че по времето на Сота, където сега всички са склонни 100% да го очернят, нали? Но все пак в градоустройството имаше определени регламенти, които бяха ненарушими. Разстоянието между два блока, ти си спомняш, беше толкова, колкото е височината на единия блок, плюс 10 метра. Помня го това нещо. Беше едно от малко хубавите неща при социализма, но ако се строеше блок на ЦК на БКП, аз съм от изток, или се строеше, примерно, блок на Комсомола, тези отстъпи разстояния не важах. Също така на някое министерство, на някой, който се возеше съпартизани на Тодор Живков, като отидеше, също се взимаше решение и се променяше това нещо, но беше рядко. Не, искам прав, да кажа, прав, че такива... виждаме... Че вървим към финал на предаване. Виждаме все още квартал Хиподрома. Са останали тези неща. Аз заживях и там и се борих също за междублоковите пространства и в този квартал, между другото. Имам своят малък принос. Ако трябва някакви финални думи да кажем, да. Аз бих завършил с следното нещо. Преди години имах щастието да се срещна с големия вожд на чероките, който беше поканен в България и дойде в Шератън да изнесе лекция. Всички хора идват там костюмирани. Той излиза с автентичната си носия и каза на английски: извинете ме, но няма да говоря на английски, а на своя роден език, за да разберете вибрацията на моя език. Превеждайте. Ние възприемаме планината, дърветата и реката като живи същества. Това е голямата разлика между нас и вас. Ако вие започнете да правите това, ще се върнете към истинското си човешко лице. Добре, много страхотни благодаря. Думи. Само, драги зрители, останете и с следващата, с последната част. Това толкова ме развълнува, че много ви моля, пишете във Facebook страницата на телевизия Скат и на предаването. Задайте въпроси към доктор Костадин Георгиев Калки. Да направим още едно предаване, дайте примери, опишете вашите проблеми, за да получат те гласност и да предложим решение, да кажем кои са лошите. Благодаря ви. Да кажем само в третата част, Мартина Табакова, ще си поговорим мисията възможна или невъзможна е за културата. Останете с нас, предстои интересна тема.